В този епизод ще говорим за това какво се случи на последната сесия на Общинския съвет в Камено. Там, както винаги, администрацията предлагаше, общинските съветници подкрепяха или не подкрепяха. Тук ни гостува Иван Кузманов, той е общински съветник в Общинския съвет в Камено, за да сподели с вас защо е гласувал по определен начин или защо не е гласувал по определен начин. Господин Кузманов, разкажете за последната сесия. Какво подкрепихте, защо го подкрепихте, какво не подкрепихте? Отново всичко подкрепих този път. Но това е било шок за мнозинството. И това, което не ми харесваше, излизам и им казвам, че го подкрепя. Има ли смисъл да не подкрепям, когато те така или ще го такова, пък и нямаше нещо, което. Но темата този път ще бъде друга. Значи, аз задавам въпроси, те ми отговарят по съвсем друга. Въпросът е, който им зададеш, те не те отговарят конкретно на това, което се задава, ами се отнасят, изкарват, а тебе виноват. И аз пък няма да ги оставя така, при положение, че съм прав. Аз съм прав, аз задавам въпроси, които са ясни, точни и чакам да ми се отговори точно. Без да се отвличаме, без да вадим документи, както аз на предното предаване вадях много документи. Излишно е, затова ще се върна ще започна от предната сесия. Задавам на господин Вардунски няколко въпроса. Ето, единият въпрос беше в село Винарско има търговски обект, за да кажат кога е имало търг и кога е публикувано на сайта на община. Само тия две неща питам. И третото беше, има ли решение на Общински съвет за промяна в помещението, което се ползва. А това е общинска собственост? Това е общинска собственост. Това е в сградата на общината. И вие питате как се е стигнало да се ползва търговски обект? Какво пречи да отговори? Ако аз бях един кмет, ще да отговоря. На тази дата имаше търг, както казва, че и аз съм гласувал наистина. И че на ери коя си дата е било публикувано. Добре, ама не ми се отговаря. Там има развалена стена, съборена стена и кога, както питам аз, има ли решение на Общинския съвет за промяна в това помещение? На този въпрос не ми се отговаря. Защото там май има нещо, което не е редно. Аз за това го задавам този въпрос. Не да ми отговаря той кога е имало търг, къде е било, в кой вестник било публикувано, колко са явяли на търга, кой присъствал на търга, що било и търга. Такъв въпрос не съм му задал аз. И общински съветници вече ръкопляскат. Те не са ръкопляскали, но вече много доволни, че изкарал Общинския съвет, както се изразява и председател на Общинския съвет, че тук са дали документи. Какви документи? Кой търси документи? На тази дата е толкова с край. Аз после документи ще ги намеря. Във втория ми въпрос, той беше по-интересен на 13-то заседание. Още във връзка с мое искане да се разгледа докладната на директора на училище в Русокастро. И му казвам, вие въведохте заблуждение в Общинския съвет, че такава докладна няма. Това го питам. И аз ви обвиня, и той казва, че такава докладна няма и аз обвинявам мене неща, които са небивалици. Понеже не вие за първи път, вече се обръщам към него, ви приканвам да се извините на общински съветници. Нека това да стане традиция и предния път го разисква. Който волно или неволно греши. И вижте какво ми отговаря той. Тук ми отговаря. Той много работи отговори. Има ли смисъл да занимавам
нашите зрители, но това, което е по-съществено, че той не ми отговаря защо заблуди общински съветници. Когато той получава докладната, при него идва, аз трябва да съм виновен, че докладната не е пристигнала, не е дошла до общински съвет и аз съм виновен, че той не е решил, че докладната не трябва да я даде. Хубаво решил да аз каква вина имам. Това е предложение от директорката. Не, директорката иска да се изготви, да се изгради физкултурен салон. И аз ги питам, кога тая докладна на директорката ще влезе в общинския съвет. Те решили, че няма да влезе. Добре, кажете, ние решихме, че няма да влезе. Иван Кузманов, каква вина има, че те са решили да не влезе тая докладна. Така сте решили, хубаво решили си, аз съм ги обвинял. Ето ги, пак ще ги повторя, аз няколко пъти ще ги повторям, ще стана банален, да видите какви обиди отправя той по мой адрес. Пак обвинявате некомпетентност, пак това, не знам си какво, едно такова каре приказки, които въобще не са верни и аз нямам никаква вина за тия неговите приказки. И добре, хубаво, така, съгласен съм. И аз на тази сесия решавам отново да му задам същия въпрос. След като докладната за физкултура се е получили вие, а не аз, и не сте ми информирали за това, че тая докладна скрита ли е, подадена ли, внесена ли е, защото пак, това са негови думи, защото пак обвинявате хората. Той казва, че аз обвинявам хората. Кого обвинявам? За пореден път в лъжа и некомпетентност. Въпросът ми този път е ясен и точен. Въпросът ми е, аз общински съветник ли съм или съм екстрасенс? Ако не съм екстрасенс, както е видно, че не съм екстрасенс, ти виждаш ли да съм екстрасенс или да съм се представил за такъв някога, как аз мога да знам всичките заблуди, които изрекохте? Защото той ги изрече, това са заблуди. Без да сте ме запознали с пътя на докладната. Никой не ми е казал, че той като е дошла докладната при него и не е внесъл в общинския съвет. И това, което предната сесия исках от нас, от него, той да се извини на общинския съвет. Защото аз знам, че е виновен. Аз на мен не искам да се извиня. Искам да се извини на общинския съвет. Вместо той да се извини тогава на общински съветници, само че той ме заплашва мене, че пак ще ме дава на съд. За това, че аз го моля, за това, че той ме обвинява мене и заблуждава общинския съвет, и той ме заплашва. Защото той как ще се извини? Предния път, като правихме предаването, аз го показах това. Той Господ Бог ли е? Че аз не мога да искам от него да ми се извини. Не на мене, на общински съветници. Такива хора не управляват. Другите въпроси, които зададах. Отговаряме на въпросите. Предните въпроси. Кое от двете твърдения, които изрекохте на 30.01.25 година, е вярно? Първото, вносителът на докладната, директорката, но той го казва, ето тук го написа и го изрича. Носителът на докладната, директора на училището, е имал възможност да се обърне към общинския съвет, но в конкретния случай е отправил питането си до кмета. Значи първият път казва така. Втория път вижте какво казва. След една минута. И изприказва 1000 работи и след една минута всеки може да види видеото и да види, че е точно така. Плюс това докладна записка, директор на училището няма право да внася. Значи първият път казва, че директорката трябвало да внесе в общинския съвет, след една минута същия този господин казва, че тя няма право.
докладни, нали, в нас... Кажи ми сега, не ме прекъсвай, кажи ми сега, това не заблуждава ли Общинския съвет? То същия. Това не е ли заблуда? Единият път ще каже, че не може, втория път ще каже, че може. И за след една минута. И аз му връчах тази молба, обаче на тази сесия моите питания ги няма в докладната. В дневния ред ги няма. Той и аз имам малко вина, защото не отидах да ги внеса, да искам, нали, параграфче такова и т.н. и те може да кажат, че не съм ги внесъл. Аз имам медийка. Аз тия техните тарикатът ще ги покажа. Вторият ми въпрос, пак към него трябваше да го задам на тази сесия. Кое от двете отново ваши твърдения? Ваши твърдения. Първото, аз неща да го гледам. Аз неща да го гледам. Който дето не ще да го гледа, Иван Кузманов. Не иска да ме гледа. И това нещо не го казва на улицата, ами пред всичките медии, които обслужват община Камено. Пред всичките са го излъчили, защото той Иван Кузманов най-лошият човек в тази община. Той въобще най-много вреди на администрацията, ама никой не ти казва с какво си навредил. И всички тия медии, понеже най-вероятно цукат от общината грешни пари, народни пари, на Иван Кузманов не му дадаха право да отговори защо, примерно, кмета не ще да го гледа Иван Кузманов. И всички други небивалици, които изречи. Хем не иска да ме гледа, а пък следващия момент, второто, не веднъж съм отправил покани за обсъждане и запознаване с документи в общинската администрация по различни теми, на които вие не се отзовавате, пак става въпрос за Иван Кузманов. Кое е вярно от двете? Не иска да ме види или непрекъснато ме кани да му гледам документи? Аз документи, господин Вардунски, аз документи не ми трябва да гледам. За какво ми са документи? Когато аз отивам в дерето в Винарско и виждам, че вие сте направили поразия, каквито ще документи да имате, какво ще ми кажат тия вашите документи? Вие сте направили там една голяма поразия. Една голяма поразия. За какво ми трябват документи? И аз ви казвам, че сте направили поразия. А той тъй било, иначе били тъй решили. Айде да видим, като сте направили събрание. Примерно, да им то пример за Винарско. Те са много случаи, например. Направили събрание, ама на половината, значи секли и след половината решили да информират хората. Чакай, вие сте чараци на тия хора. Едно дърво да отсечете там, първо ще питате хората в този село. Кои сте вие, колко са ме избрали за кметове? Ама ги информирали, ма вече, когато направили поразията. Ето, в видеото си го казват те. Такива са неща, които са учебийни. Да ви приключим тази точка. Пак за това същото помещение, пак във Винарско, му задавам въпроса. Защо при спечелен търг за 17 квадратна метра помещението в Винарско се ползва по-голяма площ? Значи ни събират на там, пускат ни докладната и аз съм гласувал за 17 квадратни метра и аз тия 17 метра мисля, че става въпрос за някой здравна лекар ползва там един кабинет, защото и сумата малка. Я да знам, че администрацията е решила да заблуди Общинския съвет. А ние гласуваме за търговски обект. Те, защото то пише пак търговски обект в докладната, ама те, нали, вече и здравните служители и те ви ги направят търговски такова. И допълнително ви питам, има ли отделен електромер и водомер? Правена ли е проверка за правилно свързани консуматори? Плаща ли лицето,
което ползва тротуара до това помещение, ако не плаща, има ли длъжностни лица, които са виновни? Някой да е... който е разрешил. Който е разрешил всички тия неща. Искате ли съм доволен на вас, че това нещо няма да се случи? Ако наистина се установи, че тия неща, които питам аз... Другия въпрос, който ме задава. Няколко дни преди последната сесия, новоизградените в обществената кухня туалетни не са заключени. Говорим за туалетни върсока, за това така наречения музей, нали? Ние музей ще правим върсокастро. Не са заключени. Със свидетели проверихме, те работят. Въпреки въпросът ми е, водата им изтича ли в канализацията? Защото той ми отговаря 300 000 лева изхарчени, там се направят туалетни, се направят пречиствателни съоръжения, не знам кой ще се направи на среща от нашата такова. Следващия момент аз отивам, проверявам, няма пречиствателна станция, няма още изградена. Ще изградим някога, но просто да излъжим хората, че ще правим такова нещо. И още съм подал молбата, която още най-вероятно не е заведена, и кметицата на Росокастро ми звъни, че Ваня, тук такова е заключена, то ще се прави, не било, защото хейто минавали, да не било да съм казал аз, че водата и отивала в канализацията. Че те ще правят поразии, аз да не казвам, че правят поразии. Така излиза. Ма още пътувам от Камено по пътя, още не съм стигнал Равнец и ми звъни кметицата. Това бяха въпросите, които не ви беше дадена възможност да зададете. Не са само тези. Има още. Има още. Чакайте, че тук стана една бъркотия. Ще ме извинят нашите зрители. Ето до председателя на Общинския съвет Камено. Уважаеми господин Балтаджиев, на последната сесия на Общинския съвет вие прекъснахте сесията без да имате това право. Без да има право, понеже трябва да отговори на тия въпроси, които сега ги задавам, трябваше предния път да се зададе, да се отговори. Напомням ви, че Общинския съвет не е ваша собственост. Вие сте просто пръв сред равни. Така ли е, председателя? Трябва да му се напомни. Нямате право да прекъсвате сесия преди да е завършил дневния ред. Цитирам, аз това повече не мога да го допусна. Той не можел да го допусне. Ма ти кой си, че не може да го допуснеш? Кое не може да допуснеш? Без да посочите основателна причина за това. Той се решава и прекъсва сесията. Той прекратява. Прекъсна е. Тя се публикува, може да видиш. Всеки може да отвори, да види как е публикува, защото Иван Кузманов има да задава въпрос. Иска, нали? Затова ви моля да ми отговорите на следните въпроси. Това са въпроси към... На тази сесия трябваше да ми отговори той. Защо не ми дарете думата аз да задам въпросите? Член 55 от нашия правилник. 55 член, параграф 1. Защо обсъждате без да имате това право мое питане? Аз задавам въпрос към кмета. Единствено аз имам въпрос да обсъждам отговора на... Той на мен не ми дава думата аз да обсъждам. Той обсъжда колко добре е такова кмета, как тук пазал документите. Кой си ти, бе? Ти нямаш това право, когато си председател. Микрофона пред тебе и такова. Ще стоиш мирно, ще изпълняваш правилника, който си го гласувал ти и аз, който си не го предложил да го гласува. Кой си ти, за да държи сметка, да ми казваш аз правя и следващия момент не ми дават думата. Аз имам медия, господин Балтаджиев. И тук повече хората ще нагледат. И повече хора ще видят какво представляваш. Не да се представяш там пред продажните медии, колко си велик и колко всичко правите в общината и т.н.
Ето, да ми отговори на този въпрос, защо? Защо прекъсва сесията? Кой си ти? Ти ли ще накараш слънцето да мръква и да не съм какво като си председател? Защо не ми даде възможност за реплика на отговорите на кмета, които той сам се задава? Аз имам питания, чакам да изляза да си дам питанията, той кмета си ги изброя, кмета си отговаря и накрая и мене ме прекъснаха, не ми даваха думата. Ма и те са и много хитри, той и аз малко се изложах там, аз да речем благодарение на годините имам право да се нали имам право, на моите години мога да се излагам. Нали така? Кажи де. Сигурно, какво да кажа? Ама те са по-млади, би трябвало да не се излагат. Защо не ми даде право на лично обяснение, като лично засегнат от уважение от мен общински съветник господин Николай Петров, а също уважение от мен господин Стой Команя, кмет на община Винарско. И посочвам по кой член той е длъжен да ми даде думата. И аз се искам. И тук един допълнителен въпрос ще му го задавам. Защо след като всичко правите, защото той е така, всичко тук документи, защо това дере още не е почистено? Още не е почистено. Говорите за дерето в Винарско ли? Да, да не губим повече времето на нашите зрители, да им съобщя какво исках какви отговори да дам на тия двамата. И първият ми отговор, пак от мене, уважаеми господин Петров, Николай Петров има, защото има и Тодор Петров, но Николай Петров, той от СДС. С какво съм попречил на ръководството да ръководи? Излиза той и почва да говори, че аз съм пречил на ръководството. Чакай, в Общинския съвет в Общинския съвет работи общински съветници, не работи ръководството на общината. Ма той де да има толкова съкъл, да знае, че в Общинския съвет работят общинци. Ръководството на общината ли работи в вашия общински съвет или общински съветници? Изобщо структурата на Общинския съвет е изгледана така, че Общинския съвет възлага на общинската администрация да направи... Кой работи? Кой работи? Ами в Общинския съвет има общински съветници. Ама той не знае, че общински съветници работят, ами аз съм пречил на ръководството. На общинска администрация. Да се работи там. Кой им пречи? Той, че Иван Кузманов, примерно. С това, че и с какво им попречи? С това, че напомня, че 1700 декара земя общината не си ги взема. Стои ли съм им попречил? Защото да се натягат на кмета на Бургас. Това той съм им пречи им да се натягат, не че да работят. С това, че напомних на кмета да се изпълнява задължението по правилника на пенсионерските клубове. Това ли им попречи? Затова, че алармирах и запознах екологичния проблем във Винарско, защото те не бяха запознати. Аз ги запознах. Нещо, което е минало преди 5 месеца. Може ли толкова глупав въпрос? Слушайте сега, уважаеми зрители, за да видите какви общински съветници избирате. Слушайте. Кой ще е този, който се страхува, защото аз им казвам, че хората се страхуват от тях. От тези същите, умните, най-кадърните, дето ги избират. Кой се страхуват на деня, аз да мога да му доведа някой, който да му каже, че не се страхува от тях. Значи вие се страхувате от кмета на Винарско или от кмета на Камено и аз той да дойде, аз да мога да го накарам да отида да кажа на кмета, аз се страхувам от тебе. Той има пита, той е умник. Такива избират за общински съветници. Може ли да се правиш или в стремение си да натягаш, не можеш въобще да мислиш? Това исках да го питам. Защото той ме уверява мене, че аз губя. Ако можеш да събираш числа, събери минутите и секундите на моите изказвания. Времето, което загуби на Общинския съвет Стой Команя, кмета на община Винарско, щеше да разбереш кой губи времето. Стой Команя в един път се изказва, но той говори повече от мен, отколкото аз 4 пъти излизам на трибуната. Обаче аз губя времето на Общинския съвет, а пък Стой Команев, той е чиста паница. В края на краища пък, като излизате на трибуната да говорите, мислете какво говорите.
И виж какво му казвам, сбор от времето, което аз използвах е почти равно на времето. Малко повече е моето време, но не е толкова фатално. Ако те беше грижа за загубеното време и ако не го правиш с цел натягане, защото са натяга на кмета, трябва, те избират такива наши хора, такива общини, дето могат да се натягат. Не такива като мен, дето шинташ. Трябваше тези упреци да ги отправя съвсем основателно към кмета и водещия сесията, към председател на общинския съвет. А нека ми кажат, тия всичките неща не са много приятни, кое не е вярно. Кое не е вярно? И не ти дава право, защото знае какво ще ги направя, нали? А тези въпроси ще ги задавате ли на следващата? Следващата непременно. И ще искам да ми отговори. Да види, което е, как може да му обвинява той, че аз губя времето на общинското ръководство. Ние така общинския съвет, общински съветници бързат да си отиват, те само да гласуват, да дигат, те не са да разсъждават. Те само и аз им губя времето. Сега, да не губим повече времето. Господин Манев. Уважаеми господин Манев, кмета на община Винарско. След като според вас този дол на няколко пъти е заливан, защото той излиза и говори, казва, че няколко пъти е заливан този дол. Значи той знае, че е заливан този дол. От предошли води? От предошли води. Не, защото на Иван Кузманов му идва на ума, че ковали дъжд ще се напълни този дол. Той го знае. Защо повече от 4 месеца не е почистен от огромното количество вършина? Имаме снимки, може да се покаже. Защо? Това са изсечени растителни видове, оставени там. Така? И той ще казва, била му дадена възможност от кмета. Ма не е само ви е дадена възможност, а е ваше задължение, господин Манев, да се справите с почистването. Не е с безразборно сечение, а с почистване. Това ви е задължението. На територията на вашето село не трябва да има опасни отпадъци. Това ви е задължение, не прищявка. Не защото аз искам. Това ти е твое задължение. Затова всеки месец получавате заплата. За кое получаваш тази заплата? Аз, защото моите прищевки ли да изпълняваш или понеже кметът ти казал. И не е каприз, защото това е моето било каприз. И не е каприз да се иска от вас да си вършите работа, за която получавате заплата. След като жителите на Винарско не се страхуват от вас, посочете ми поне 10 жители, някои на които сте предложили дърва, но са ви отказали. Защото той излиза там и казва, че те искали да им занесе дървата, че даже да им ги сложи в печката и не такива глупости, тето кой ще му ги повярва? Обаче нашите там вече той говори много верни неща. Много верни. Иван Кузманов виновен. Но са ви отказали да ги сложи в печката. И го питам, кога помолихте господин Вардунски? Преди да започне да се чети или после? Да каже. Как да каже, като секли, че чак тогава е дошло на ума и тогава вече всичко е наред, документи имало и т.н. Какво ме интересуват ваши документи? И накрая го питам, екологията на селото каприз ли е или възможност дадена ли да обиждате на каприз и стар? Защото той му обижда, че това било каприз и понеже съм бил стар и зато и съм ги такова от тия. И другото, което го питам, кога е направена обявата? Дата и час. На кои видни места е поставена? В неговия кабинет вътре зад бюрото ми ли е сложената? Защото никой не знае в Винарско за такава обява. Кое не е истина, което аз съм казал? Та ме призоваш да казвам истина. Той ме призовава там да казвам на истината. Това е. Очаквате ли да получите отговори или? Не. Така ще се общувате. Твърдо не. Това са хора, които мислят, че света са върти около тях, след са били избрани. Как са избрани, то е друг въпрос. И не може някой си, който станал на 75 години вече,
и стар, и капризничал, и така. И не отивал да му покажат документите, ами си измислял. Пак ще го повторя, извинявайте, виждам, че имате, пак ще го повторя. Иван Кузманов, ако нещо, което е направил, не е в полза на общината, да дойдат да ми кажат. Ей, това бат Иване ли е? Господин Кузманов ли е? Бай Иване ли е? Ей, това не е полза. Нека да дойдат да ми кажат. Нямат този кораж. Или пък на сесията да ми го кажат. Сега на тази сесия ще гласуваме да ремонтираме, да правим канализация. Не да ще ремонтираме, точно така ще ремонтираме да се направи нова канализация на главния път на Ливада. Понеже ще се асфалтира, нека първо се направи канализацията, от той по-хубаво няма. Добре, тази драка Иван Кузманов, още когато се гласува строителната програма още миналата година, началото на миналата година, стана им каза, ако ще се прави канализацията, асфалтира пътя, единия мост в Ливада или трябва да се разшири, или трябва да се направи още един. Нашите зрители ще видят, аз съм направил днеска съм направил снимка. И един огромен канал, а мост ще е точечко. Огромен канал, почистил и от другата страна, а мостът е такъв. А там това дерета, това е центъра на Ливада, като почнат големите дъждове, понеже нагоре има огромно количество водосбор и като тръгне една вода, този мост там затлачва. Трябва да се разшири този мост. Тъй или иначе ще правим канализация, ще правим пътя. Дайте да направим първо моста, дайте и тогава да асфалтираме, да направим канализация, тогава да асфалтираме. Това им излязах и го казах. Обаче директорът на училището на Христо Ботев в Камено, тя нали е директор, тя мисли, че аз съм ученик от нейните ученици там и почва да ми... И то не е за първи път. То такива мостови, тя още не е в час. Тя трябва да се натегне на кмет. На госпожо директор, аз не съм ви ученик, колко път трябва да ви го казвам. Аз говоря точно по темата, докладната. Станах и казах, ако това не е по докладната, тъй искам да ви кажа, тия хора не са отишли да работят. Те са отишли там да се натягат. Да се оттягат на силните дирека. Както каза, се изразявам аз. Не може ти им даваш пример. Той така или иначе, той мост един ден ще се направи. Там заради тия неуревици, които аз ги казвам сега, загина една жена, точно на това, когато имаше наводнение. То пак ще дойде. Ти вие го мисли, че все, че е хубаво времето. Все, че е светло, няма да вали, няма да пада град, няма да има наводнение, няма да има вихрушки. Ами както е хубаво време, там е и лошо. И вие не сте там само да се натягате, ами да мислите за тия неща. И когато някой пък, за разлика от вас, мисли, както съм аз, и разсъждава и ви ги каже, поне го слушайте, поне не дейте да се държите като него с някакъв ученик от детската градина или някакъв ученик от първи клас. И да ми дава тя съвет, кое е по докладната и кое не е по докладната. Ай, това е в нашия общински съвет. При вас не знам как е, господин Калудов. Някой път ще разказваме как е при нас. Но сега темата е Община Камено и Общинския съвет в Камено, където е ясно, че ролята на лошия са ви дали на вас. Ама никой не ми е казал, че това е лошо. Колко пъти да го повтарям? Не, има предвид. Иначе съм лош, пък нищо, никой не ми казва, това е лошо. Ами да приключим. Добре, кажете пожелайте нещо за 1 март. Ами 1 март е жените малко да бъдат по-благосклонни към нас. За женския месец. Че ние не ставаме за нищо, не ставаме, те са по-хубавата част от обществото.
Добре, ето признаваме се. На жените те крепят света. Но Иван Кузманов ще продължава да бъде Иван Кузманов. Някой се мисли, че тук с някакви навеси и с някакви забележки, че не е говорил по темата, ще го спрат, няма да стане. Всичко добро, уважаеми зрители. Добре, благодарим за вниманието. До нови срещи.